Гледайте, моите приятели от M-Detectors, какъв подарък ми направиха за Коледа. Гледайте каква лопата. И едно календарче. Така да си имаме. Уникален. Уникален е собственика на M-Detectors. Най-готиния. Сега ще отворим да видим какво представлява тази лопата вътре. Чакай да не го спирам да видим дали ще мога така. Така. Машина, бате. Машина. Машина, бате. Гледай за какво става въпрос. Гледай. Значи ще се ходи за злато и метеорити яко. Яко копане, бате. Гледай. Тази лопата сигурно може да една песечинка да я направи на 4. Уникална. Уникална и можеш даже по размер да си я направиш и така нататък. Това са най-великите. И Асоциацията за българските търсачи за самородно злато и метеорити. И много хубаво хоби. Така че давайте смело. Смело. Ето е дъжката. Право това нападне мечка и биеш един в гърдите и мечката е до там. Да не говорим, че могат да осъдят за незаконна сеч на дървета с тази лопата. Направо кърти. А между другото мечтаех години, мечтаех за нея и все когато я търсих нямаше в наличност, сега получих като подарък за Коледа. Най-хубавата Коледа.